Дорито едно! Дорито! G1! G1! Жоро! Жоро, 300! 300! 300! Ама не го виж отвътре! Жоро, отвънка! Жоро, отвънка ги хвани! Отвънка! Давай, хващи ги, бат! Убивай ги! Убивай го и другото копър! Убивай го! Дръж го! Внимавай, имаш Дорито едно! Дорито едно! Дорито едно! G2! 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 Жоре! Жоре, отида с най-корнер! Жоре, мога да отидеш на тяхното! Клемас, чуви! Пейто как! Жоре, хвани правата! Хвани правата! Отивай на тяхното 500! Хвани с най-корнер! Дръж! Чакай го! Те марки, чудес! Марки, Майо! Дръж с най-корнера дръж! G3! А, така, убивай го! Къде ще се скриеш, бе? Само бек центъра! Бавно! Чуйте! Има тао! Взимай си подовете и да те няма, айде! Малък коко! Супер! Браво, момче!